Ако искаш, ще иди отпред. Ела тук до мен. Да. Да се виждаш, но Да. Няма как, да. Аз съм се изпълнил, нищо. Аз за мен, ако ви... Да, да ви задам един... Мога да те обръсна с децата, няма проблем. Пане главата. Първо и последно, брат. Не знам, един малко банален въпрос, като какво ви накара вие да се занимавате с дърводелство? Бил съм малко по-малък от вас, когато ходих да уча в такова училище. Средното образование се завърших с специалност дърворезба. И от тогава, доста години, повече от 20 години, професионално се занимавах с това. В момента ми е малко повече като хоби, понеже навлезнаха новите технологии, нови машини, рутер машини, които правят подобни неща за нула време и за много бързо, докато аз ако го правя това примерно 5 дена, те го правят за 50 минути. Не може да се съпоставя. Да. Вашия пръв проект, който сте правили като дърводелец, ако си спомняте? Като дърводелец не. Като дърворезбар се сещам. Подобна като тази розетка. Ми беше първата работа. Това, което го правя в момента. Подобен модел е, като композиция почти същото. Пак на 3 нива. С малки разлики. Сега малко съм го усъвършенствам, понеже за годините го виждам малко по друг начин. Това ми беше първата работа. Това съм бил след казарма. Значи съм бил на 20 години. И според вас, ако един човек иска да се занимава с дърворезба в момента, би ли било по-лесно отколкото преди или по-трудно? В момента е по-лесно, гледна точка на това, че има всякакви инструменти, материали, които можеш да ги купиш от всякъде. Преди летата, които сега ще ги покажа там, които съм ги купувал 84-та година, може би 5-та. Той отдавна починал от човека в София, който ги правеше. Митко Пушката му казваха. Той се занимаваше основно, правеше оръжия, такива старинни за... Ето правят тия реставрации на битки, такива работи. Правеше и лета и са много добри неговите. И аз с неговите работя. И тогава беше трудно да се намерят лета и да си вземеш хубави лета, докато сега има всичко и помощни машинки, всичко, което е по-лесно. И другото, че сега някакси с повечето професии, които имате вие по-младите, имате повече свободно време, което може да отделите да се занимавате с нещо допълнително, което ви остава удоволствие за това, че го работите. И след това, като видите, просто направите. Дърворезбарството не като хоби, смятате ли, че може би било достатъчно доходоносно човек да се изкарва само с дърворезба? Аз отдаве загатнах, че с новите технологии вече повечето, които работят, взимат рутер машини, които вие имате понятие какво работят. Задаваш програма и ти го прави на компютъра. И ти го прави примерно за часове, за дни, докато аз това го правя примерно 2 месеца. И наистина едното няма нищо общо с другото като изработка, като такова, но това е, че може би ще отживеят в такъв смисъл с времето, понеже технологиите много навлизат и ще излезе нерентабилно да го правиш на ръка, както аз го правя, отколкото да го правиш с машина. А не, че да разбата като резба, няма да има. Просто новите технологии ще променят начина на работа и малко самата работа. Вие споменахте, че един такъв проект ви отнема няколко месеца. Зависи, да. Да кажем този, като го завършите, ако е по поръчка, колко пари бихте взели? Цени не бих коментирал. Не, добре, разбирам. Защото всичко е много индивидуално. Да, не може така да се каже, това струва, като 1 кило домати струва 2 лева. Но и то вече на другия ден може да е 5 лева. И това са много относителни неща, които... Така държава живеем. Не така, не само държавата, такова е времето в момента. Бихте ли
млади хора, примерно, бихте ли ги окуражавали да започнат с дърворезба като хоби? Да, защото първо това доставя много голямо удоволствие на себе си. Ръчният труд. Ръчният труд и, как да кажа, то някак си като работиш това, преминаваш в друг свят. Успокояваш се, мислиш за хубави неща, просто, като работиш това. Което за мен е позитивно. Да. Сещам се, понеже дърворезбарството, предполагам, много стърготини с лакове. Има ли риск за здравето? Не. Даже в момента има толкова много лакове, такива, които са на водна основа, които са почти, да. Но дори да ползваш тези, които са по-традиционните, по-старите, това не е количество да правиш мебели или някакво завеждане, което да имаш специално помещение за лакиране. Това се лакира примерно на 2-3 пъти. Това е направено, това е обработено. След това се прави и се обработва, след това другото, което не е... Това ми бяха главните въпроси към вас. Вие, ако искате нещо по-интересно да... По-интересното е това, което казах, че ръчната изработка почти изчезва. Хубаво е така да има като вас по-млади, които искат да го работят на ръка, защото повече се работи само на машина. Добре, вие казвате, че ръчната изработка изчезва. Какво бихте променили, ако можете, за да запазим? Не мога да го обясня точно, всичко се променя. Значи една кола, която е производство 86-та година и която е производство 2026-та, нали, разликата е, всичко върви на някъде. Така и това. Просто начина на резбата не е като сувенирните. Това, което се сувенирче, такова, това не е дърворезба. И то дърворезбата е това, което е нещо не се прави за 10-15 минути, а се прави за 20, 30, 50 дена. Има някои неща се правят за цяла година. Значи на времето, когато са правили иконостасите на черквите, си ги правили по 2-3 години. Да. В който се съхраняват летата и се пренасят ако някъде с такова. Целта на това е да са наредени и като се завие отгоре и ги навиеш, предпазват летата да не се чупят едно в друго. Това са летата основните, с които се работи. Това е право лето, което е най-обикновеното. Това са вече холкери, те са различни. Холкер е... Знаете какво е холкер? Извивката, която се получава е холкер. Те са под номера. От 3 до 10. Зависимост там, ако може да го снима челно, колкото е по-голям номера, е по-голяма извивката. Колкото е по-малък номер, е по-права извивката. И с това вече, като тръгнеш да работиш, какво ще ви покажа на другото, като тръгнеш да си правиш листото, намираш летото с правилния номер, с правилната извивка и с него правиш цветчето, листето, както... И вече за всяко нещо си подбираш инструмента, който ти е подходящ и ти пасва най-добре да ти свърши работа. И може би, предполагам, малко кадри в действие. Чукаме нещо. Нещо да издялкаме малко. Това е чук, резбарски, с който чукаш под летото. Може и с ръка, но не за препоръчване, много бързо се заминава ръката. И това, което да ви обяснявах, това е извивката на листото. И намираш подходящото лето, което да върви по извивката. Това точно в момента пасва. Ако вземеш това, което е, ако дойдеш по-близо, ще виж, извивката е по-голяма и не пасва.
По принцип най-удобно е с номера, с който засичаш. С него се вади, казва се засичане и другото е изваждане на материала. И така продължаваш, докато се получи, другото го видяхте готовото, докато се получи това. Сега ще ви донеса другото и го покажа на место някои неща. Държи го пуснато от Значи да се получи това, което го виждате, както се изглежда, се работи и отзад. Не само се получи ефекта, който трябва да бъде. И като го погледнеш така, вече листото се вижда като листо, а когато не е работено отзад, се вижда като ръб. И се губи ефекта от красотата на резбата. Много красиво. Да. И по този начин, който ви показах с летата и щука, обикаляш навсякъде и се получава това. За 15-20 дни. Набързо. Да, доста време имах занаят. Не е трудно. Може би, както това ви го показах и казахте, това е много хубаво, нали? Трябва да видят нещо хубаво, което да ги привлече. Това е като хубавата кола и хубавата жена, нали? Те те привличат. Трябва да видиш нещо, което да те привлече и да те накара, както да тази кола да искаш да си я купиш, да имаш, така да направиш това. Сега нямам нещо да ви покажа, което обратното, като го погледнете ще кажете, бе, това за нищо не става, не ме разбирате. Идеята да се види може би най-хубавото, което може да се... Значи, като влезнете в една църква, там е да се види дърворезбата, там едни от най-добрите майстори са работили в църкви. И там, понеже една църква, аз ви казах, се правила 2, 3, 5 години като тази, и то не ето един човек, а от бригада 5-10 човека. Единият бил майстора, който води работата, другите правят. Даже в някои църкви вие нямате така обработено око. Ако погледнете самите детали, паната, които са, те са едно до друго, обаче си личи, че едното го е правил един майстор, другото друг. Цветчетата, листетата са едни и същи, но са изработени малко по по-различен начин. И това е защото те са 5-6-7 човека се комбинират да направят това по идея на майстора, който води. Но всеки има окото му малко различно виждане и ръката по различен начин пипа. Да, самата и това е като отпечатък. Всеки си има някакъв стил и винаги се загатва. Дори да аз съм давал мои проекти нарисувани. Имам ли нещо? Това е проект за подобна розетка. Това го давам на мой колега, да рисува върху дървото и да го направи. Това, което той го прави и аз го правя, е същото, ма няма нищо. Виждането вече то е едно и също, но виждането в изработката, в как да изглежда, е различно. И това след това се проявява по различен начин. Това е хубавото, че сега, примерно, вие сте четиримата, това го взимате и всеки го прави по негов начин. И хубавото е, че всеки може да направи по негов начин и като го видите, да видите разликата в вашите виждания. Не е идеята ти да го направиш точно като него. Защото копирането може би най-лесното от всички неща. Каквото и да се копира, дали музика или нещо друго, това е най-лесно да го копираш. Но това също е копиране, защото ти този модел го копираш, четиримата го копирате върху дърво, обаче после излизат 4 различни неща. Нищо ще са откопирани от една и съща основа. Е, че ако такива като вас се занимават с това като хоби и то по-често, дава спокойствие, дава малко увереност, че можеш да направиш нещо красиво.
Ако се започне като хоби в началото, примерно за 5-6 години, може ли човек да горе-долу да направи нещо, което изглежда добре? В смисъл сравнително добре. Значи, зависи колко време работиш. Значи, ако събота и неделя се занимаваш, примерно за половин година, Да. всека събота и неделя, може да направиш нещо така горе-долу, което да изглежда добре. Да. Вече след 2 години опит ще изглежда по друг начин. Но за половин година вече може така да направиш нещо, което като го погледнеш да ти харесва. Да, нещо, което наистина... Да, Може да си го защото... закачиш вкъщи. Да, защото докато свикнеш как да удариш детето, откъде да го удариш, как да моделираш самото листо, ще направиш това така, другото обратно. Да свикнеш, работиш просто. Да. И за половин година, събота и неделя, ако не един, ако се отделя за това, за половин година може да направиш нещо, от което да го сложиш на страната да кажеш на другите, това съм го правил. Да. Защото все пак, нали, ние вече нямаме трудово, както е било примерно преди... Да, 50 по години. трудовото много неща се учиха. И смисъл... И го говоря елементарни. Тогава се учиш и как да работиш с дървена пила, с метална пила, с чук, с нита, с различните. Няма да станеш професионалист, но за вкъщи можеш да свършиш някаква работа. Да, това имам предвид, че от нулата реално ние бихме почнали, защото просто нямаме така тренировка. Значи има друго, че трудовото то беше разделено на много. Имаше шеф и кройка, на металообработване, дървообработване, всички неща. Докато ти ако почнеш само едно, това е като всяка професия, като работиш само на нещо, ставаш по-бързо, по-добър. Да. Отколко като правиш 5 неща и искаш и 5 да са добри, няма как да си. Да. Има такива факири, аз малко познавам. Това като казахте за... Ако си направи човек да привлечеш някой, като му кажеш нещо хубаво, мога да кажа, че се получава. Да. Аз бих, ако имах време, пари и така нататък, бих. Значи за пари не са нужни да се вложат много в това и да имат лета в момента, които са на достъпна цена. Е като всяко хубаво си. Да, примерно аз скоро тук едно момиче си взима комплект, нека да около 600 или 700 лева излезна, комплект 30 лета, които можеш спокойно да почнеш и да се учиш и да си правиш нещо хубаво, да си работиш с тях. След това с времето, нали? Ако имаш повече ищак, може да си купиш повече. Но може да си вземеш лета, едно зегер има за 5-60 лева, които са за да мога да изрязваш това и не ти трябва нещо, една маса в една стаечка, в която да... примерно, като почне коншията отдолу да свири с пианото или с контрабаса, ти отгоре му чука с детето. Значи, то всеко нещо тръгва с желанието. Няма ли желание, каквото и да правиш, не се получава. Както имах един приятел, вика, като правиш нещо, всичко трябва да ти идва отвътре. Дори да драйфаш, пак отвътре. Да, така е.